Познавам капитан Александър Велинов от 3 години. Още тогава ми казаха, че това е един от най-перспективните млади пилоти. Следващата година той вече беше в първата група от 4-ма, които заминаха в щатите за обучение. Попитал го за впечатленията му като пилот към изтребителят F-16. F-16 е на възраст, е връстник с МиГ-29, но конкретно техните машини са модернизирани многократно. Те просто са успяли да ги поддържа в крак с времето. И оттам идва основната разлика. На практика е едно летиш на нов самолет. Това са основните разлики, с които трябва пилота да свикне, че възможностите му са много по-добри, основно заради тези модернизации, през които е преминал самолета. Какви са основните модернизации, които на вас ще ви помогнат като пилот и ще улеснат работата ви? Защото говорим не за новопроизведен самолет, а буквално за нова концепция, нали така? Да. Напълно нов радар с коренно различен метод на работа. Изцяло обновена авионика, с която ние досега сме нямали опит тук. Младият капитан преминава през няколко етапа на обучение. Явява се на много изпити по теоретично познаване на самолетите, на които обучаван да лети. Моето обучение започна с проучаване на Т-38 в Оклахома. След това минах бойно използване на Т-38, което беше в Тексас. И накрая първоначалния курс за проучаване на F-16, който е в Тусон, Аризона. Условията за чуждестранните пилоти са добри, споделя пред нас капитана, но и те полагат повече усилия в обучението. Инструкторите винаги са били много дружелюбни, особено в случая на F-16, когато аз бях първия български обучаем и те много се радваха да работят с хора от нова за тях държава. Опитваха ли се да ви отучат от някакви навици, които не са окей за F-16? Да, в това бяха основните различия, че има определена методика на работа тук, която е по-различна при тях. До голяма степен предизвикателството беше да се отучим от предишни различни навици, които са конкретни за самолета и да свикнем на техния нов начин на работа. Има определено влияние до сегашния опит, но обикновено тези разлики се изглажда в рамките на първите няколко часа. Американците като цяло предпочитат да започнат с хора, които по възможност нямат никакъв опит, може изобщо не са летяли и да си ги подготвят изцяло по техните методи. Нашите момчета заминаха много мотивирани за Съединените щати, но стъпвайки на американска земя са решили да бъдат предпазливи. Мотивацията беше висока, но по-скоро подходихме предпазливо. Не искахме да се перчим излишно. Какво става с другите ти колеги? Те на какъв етап са? Различен. Има такива, които сега завършиха езиково обучение, други летат на Т-6, някой предстои да минат на Т-38. И има един човек, който ще започне на F-16 скоро време. На тебе какво ти предстои от тук нататъка в обучението? Сега е изцяло въпрос на трупане на опит на конкретния самолет. В момента аз съм с подготовка воден и трябва след това да взема подготовка за водач. И най-вероятно така ще завърши моята подготовка с пристигането на самолетите в България, понеже ние сме там, докато получим самолетите. Съдбата на капитан Велинов, след като е пръв сред колегите си, е да понесе и най-голямата отговорност след завръщането си с новият изтребител. Той мисли за това от сега. Мисля за отговорностите. Наясно съм с предизвикателствата, пред които ще бъдем изправени с връщането си тук. Нова техника, нов начин на работа. Проблемът ще е интересно. Надявам се да успея да оправдая очакванията. На младите пилоти, които ще го последват, казва, че място за притеснение няма. Съветът му към тях е да се адаптират в новата среда максимално бързо и да свикнат с новият начин на работа.